Какво става, хора? Какво става, хора? Аз съм Лилиан БГ. Аз най-после се постригах. Да, съм Марс БГ. Извинете, че нямаше влог. Ходихме на панорамата, снимах. И тръгвай. Но самия влог не се получи, защото е над 15 минути. Имам право да снимам само 15 минути, затова този, ако се е много дълъг, ще го разделя на епизоди. Днес ще ходим до Кайлъка за извилелието. Моя влог се качи! Неговия влог ще напиша неговото име. Това е единствения влог към панорамата. Имам един, но не съм го качил и е много кратък. Ако съм го прецакал... Ако си го изтрих от телефона, ма вече е в тубата. Да, вече е в тубата. Не, то по... Всъщност може. Утре може би ще ходим на белите орли. Утре ще ходим ли? Що е? Някой друг път. Кога казвай. Аз петък ще ходя на киното. Къде? На Бързиаршни 8. О, да. То колко беше билето? 8? 8 лева за... Аз ще ходя с Тачи. Аз мога. Баща ми, че. Не прави никаква реклама. Бас яката шарна сянка, покажи бучумишите. Аз няма снимам сега, ще снимам от Кайлък. Ще снимам от Кайлъка, аз само да си кажа за извинението, да обясним. Някой друг път ще снимаме на белите орли. Знаете, сега ние сме си напълнили двамата мешките. Аз с вода, хел и там още нещо то си... Не знам за какво си взе вода и хел. Хела, за да издържа, не ми се мори. Вчера си го изпих много бързо, а то го пи. А после измори ли съм много вчера? Не много, малко. Добре, ще се видим като стигнем поне на половината път. Здравейте, връщаме се. Стигнахме до майка България, ние сме като някакви туристи, аз забравих пътя за Кайлъка, в момента си ползвам навигацията. Ползваме еба навигацията, човек. Забравихме пътя. До вчера го знаехме, сега не го знаем. То до преди един час го знаехме. Още един час трябва да вървим така. Нямаме гледания, не знаеш. Нямаме никакви гледания. Няма нещо като нямаме никакви гледания. Ще направим бе. То так се почва. Те ще гледат все пак влог. То така се почва. Може и да се гледа влог. Да, от мен. Един път. Да, и то така като се разпространява, нали знаеш. Колко лесно ще става. Тя ще няма цял. Ето не е много лесно. Ние тук се изпочихме като кучка. Чакай, дай за малко. Аз дай с телефона да го изпих. Дай за малко пак. Значи... Ние сме сигурно на 2-3 км. Дай. Не знам колко ще се види. По нищо не се вижда буквално. Ето го. Значи ние сме тук и трябва да продължим. До къде? До намай на мора и на газа. Колко минути е клипът? 3 минути. Има време. Ще го разделя на епизоди, ако стане прекалено дълъг, ще го разделям на епизоди. Ако не стигнем, ще направим продължение. Колко е яко да си... Не, ние ще си имаме продължение. Едното ще е по пътя. Много ма кефи как за тях винаги. Една секунда. А при нас е 1 час. Да. Обаче комарите, човек. Покажи пешеходната пътека. Тук няма, там дето ние бяхме. Да, вие от тук се едно, значи, вие от тук се едно от неговия, от 17-ти блок до тук. До кой блок е това, бе? Примерно от моя блок до твоя, от 17 до 15. За тях е 1 секунда, за нас е... За мен е 5 минути горе-долу. Дет пресекохме. Да. От нон-стоп. Да. Направо кеш ми отсай с това бъде. Ние се разхождаме оттам чак до тук. Това е към 500 метра. Човек, то 1 часа. То 1 часа стенало. Ще има да се разхождаме. Пали, чилим. За кое? Ще има аз. То се пострига най-сетно. Да? Да ви покажем отново как се е постригал. Двамата сме горе-долу едни и същи. Горе-долу. Горе-долу.
изморени. Аз не съм изморен, преди малко изпих един хел. И ми е нашел вода, нося му на бузата, защото няма място в мешката. Реал, минерал, във футбола се крал. Тежко басовица. Тук бях намерил едно хъски. Го занесохме на село. И после един човек си го намери. О, трабанта! Ако намеря баща ми, му взимам ключовете за колата и за колата. Направо аз мога да карам. Аз на село си карам. Обаче якото е. Това ще е влог епизод 1. По-скоро номер 2, 3. Оня не същите, оня са му, нали, че казах, не мога да снимам над 15 минути. Да, бе, вие ще видите моя епизод с Чичо Прическа. Да, Чичо Прическа. Чичо Прическа 2 ми вика на мене. Аз съм Чичо Прическа 3. Да, той е Чичо Прическа 3 вече. Преди беше с... Да не казвам аз с... Чакай ме. Ние сме тук с едно... Ние го забрахме пъче. Ние с едно сме туристи, човек. Само малко. Да. Обаче съм сказал. Следващия Че път... съм малко ще почна ти, Като се нагласи с колелото, ще имаме влог до други места. И ще сме с колелета, ама трябва да си купа, да си сложа телефона на колелото. За като отида си направя едно такова, като за GoPro. Аз трябва да си направя моя. Или от картон. Не, аз трябва да си оправя колелото, защото нещо му има. Аз ако почна да По изреждам 5 минути на хората, ще ми. писна. Какво? Ако почна да изреждам какво ми трябва за колелото, ще писна. Сигурно 15 минути ми изреждаше какво трябва да се слага на колелото. Ще изключите направо клипа. Това 15 минути само клипчето ще бъде какво да си сложи пламен на колелото. За да го оправи. За Ники ще е 20. Какво 20? Аз само трябва да го смажа. Аз трябва да слагам оттегач. Не, махни. Хората ще се оттъкчат. Такова. Нови спирачки, нови скорости. Тротинетка! Къде е? Е там, без гуми. Е там има една къща, де баща ми е бил разрешил. Багериста. Багериста Без газ. Багериста е без багер. Обаче многото. То много малко път. Ние се оплашихме, че един час път, ама то е 3 км. То това е нищо. Да, 3800 метра. Оттам, дето ние живеем, ние сме в... Нали го пуснахме от там, бе? Да. Ние го пуснахме от преди към 800 метра някъде близо. След Пасха, след Пилък.